Здрасти, потребители на VBOX и YouTube. Аз съм в раздона VIP. Това е епизод на CS, не знам на какво да правя геймплей. И затова снимна CS. Ако ви харесват клиповете ми, абонирайте се за мен, което не ма стана скоро, ебавам се. Какво друго? Нож, духа е снова, ти игра нож. Нищо. Следващият е мой хедшот. Ема ти игра нож, но съм лут. Това е мап за... Абе, питане за нож. Повече ми бива сапето на CS Deathmatch финал, отколкото на друг мап. Ей, чушка! Така. Също така искам да ви питам на какъв... На каква игра сним геймплей? На Майнкрафт не снимам. Не че не ми кефи. Играя играта, но просто не ми се снима на Майнкрафт. Някак си шива, но... Не че ми шива, но... Типикам устата. Лагва ми. Не за друго. Какви шушни пъчетички могат? Ти си не ги уръника нещастни. Ще ми помогна и кашка, че играм. Или че играм на нож. Износ, ако не е ред до хайос. Извинявам се, ако пръщи. Не знам, що така. Така, сега сме един срещу друг. Куската му играме и... Едно в една, ако искате да. Само ми трябва да пишете лично съобщение. Ара Крава. Хедшот. Сега ще ме кикне сигурно. Да, също като съм хак гаранция, но все пак не значи правя клип и ще го кача в VBOX и в YouTube. От утре излизаме април... О, те, бота садна. От утре сме вакансия. Сад. Садна е къвъв. Бота. Ара, бот. Как съм бил друг път? Как мога да има такива хора, не мога да разбера. Да, викат, че съм хак.
Моля, си много умен човек. Ти не мога да кажеш да играм нож от пача. Ти си не бил бота, много умен. Хак съм бил. Омага. Омага, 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 той садна. Садна и някакъв друг влиза на него, на негово място. Това е така изписане. Ако до края на този рунд не влезе никой, спирам клипа и започвам да го качвам в YouTube и после в Bbox. Ако искате, мога да, ако ви хареша клипа, мога да напишете в коментара. Ако ви хареша клипа, искате да качвам още, пишете в коментарите да. И така, ще качвам още клипове, ако искате. И така. Още 10 секунди и спирам клипа, ако никой не влезе. Две, едно. Еми, това беше от мен. Да, ви е харесало. И пак ви казвам, ако ви хареса от клиповете ми, ако ви хареса клипа и искате да качвам още такива клипове на CS геймплей, пишете в коментарите да качвай и така. И това беше от мен, ако ви хареса така, абонирайте се, пишете коментари, харесвайте. И аз бях в раздел на VIP. Ако искате, може да играеме. И чао от мен.